Хора, днеска съм с Pro Gamer 204 и ще играем приятелска игра на BTD Battles. Здравейте! Млъкни е Boss BG. Тук е и Boss BG, той е малко тъп, не снима нищо, ама... Чекате, че ли Pro Gamer 204 снима? Ей, само аз снимам. Фалшивото му име е Кром Дъртопачков. Аз така бе. Избера най-добрия. Чувам, бе. Чувам. Boss BG тук гравитира. Значи... Гравитация! Да е бак! Коня да е бак! Добре. Еврика! Еврика. Първо, желир... Кого ме нали знаеш, че те спайнах? Кого ме нали знаеш, че те спайнах? Млъкни бе, Бос го. Това беше поздрав от Boss BG. Гледайте го как се оригва, той е бати свинята. Деба и ожива на крапа. Стига псуа бе, мангъл. Боска BG. Боска BG. Обаче аз те спайвам, нали знаеш? И ми показвам какво ми да пускаш. Нали ще правим лед гейм? Какво не е гейм, бе? Ми, ще държим да... Абе ти умрел ли си бе? Това е този клип, че е 29 години. Аз трябва да го качвам до панти век. Абе добре бе, доколко издържим до толкова? Знаеш колко ми пука? Аз ще го спукам. Чет, пак ли то? То тук Pro Gamer шмърка наркотици. Не, въобще. Не му върши нищо, кажете му. Напишете в Коментарите. Който е? Напишете в коментарите. Да. Напишете. Да. Той не е Chrome Gamer, е Pro Gamer. И в коментарите напишете. Boss BG е смотаняк. После, като втори коментар, напишете дали според вас канона е добър или не. Стигаме шуто, бе, циганче. И като трети коментар напишете. Вашия любим. Това, че е играл отскоро, не значи, че съм слаб. А на лаптоп пъти, като я играеш, това е бати тъпо. Обаче, що ме не? Но има много по-хубави неща. Има много по-хубави неща, да, същите Няма са. балун чипа. Ай, те! Ще ти еба майката, бо няма какво. Има, с вибрафон. Да, най-тъпото нещо е естествено. Ама защото бос ми пипа по телефона. Boss BG тук мога да го набиеме след клипа, ама не... Очаквайте видео. С заглавието бием Boss BG след клипа. Абе, Вачуране! Сега си пусна бамбона. Пичове, аз имам канон. Защото бе, нали щехме да режиме до 40 секунди, бе, няма много нищо за, защото си размажах и жена. Аз си събирам никото. Кон. Така е. Потвърдено. Всички одобряват. Били. Две класи на тази кола не се така. Топа с едно канонче, бе. Дева. Расиста, дева. Обаче да не ти свърне телефона, че ще отъпа. Отъпа. Млъкни бе, Бос Китай. Майката на тебе. Казах, че ще отепа майка. С бухалка.
Китайския мол. Метални! По 3,50. С ДДС. Какво ми ги пускаш тия бели, черни и зелени? Да заколим прасето. Денис. Да ви кажа ли истинското име на бос БГ? Мехмед Денисов. Майната ти бе. Тук пуснахме едно балон крапче на вачи. Но толкова не действа на камото. Действа като... Обаче ще ти пуснем едно лайнарче. Лайнарче. Защото нали знаеш, че сега ще дойдат железата. Като баба Злата. Стига да ме размахва тая чанта ви. И ако му пуснем едно цепелинче, ще... Падна цепелинче, и аз не пусня на цепелинче да видим кой ще падне. Ага. Да, пусни цепелинче. Чек, няма шанс. Още сме в начало. Цепелин. Така ли? Да, виж, че то... Пусни цепелин. Пускай. Не ти цепи нищо. Дали няма да излезе цепелин? Колко струва това бе, бати тъпот ния надпис. Въгваме на колко струва оверклока на инженери? Добре, защото не виждам. Обаче, стига ми напуска. Само че на цъка, не знам колко. Бани булон. Булон. Това ще помня това. Браво, Венцо! Чек, миракъл. Честно. Чакай. Имаме като си дадеш Да, 1000 да, спираш да ми да. напускаш. Победи бе, бати мафиота глаза. Това беше пропадняшката игра. Карайте. Падналия клип. То попусна видео, аре, чао тогава. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, Денис е Слотаняк.